Добре дошли в подкаст за жената. Ще си говорим за женския стрес, защото той е част от нашето ежедневие и не можем тук така да го пренебрегнем. Знам, че всяка една жена има своите падения, своите ситуации на стрес. И те се случват поради разнообразни причини. А това как ние се справяме с тях е нашето авторско право да се изразим на сцената на живота. Знам, че вие имате своята рецепта. Да се възстановявате, да се успокоявате, да се вдъхновявате, а защо не и да се саморазрушавате. Знам, че вие сте жени. Жени на мъдростта. Дори понякога да изглеждате невежи, това е просто една кратка почивка. Почивка от живота, почивка от ангажименти, почивка от дори знанията, които имате със себе си. Аз днес съм тук с любов към вас, за да ви предоставя моята рецепта, с която вярвам, че стресът ще се превърне в мираж за много кратък период от време. А защо не точно днес и сега? Пуснете релаксираща музика и се насладете на пространството, в което се намирате сега. Без значение какво е било преди малко. Без значение какво е било вчера. Насочете се към себе си. Поставете дланите на вашите прекрасни дамски ръце в близост до носа. Вдишайте аромата, който имат. Знам, че някой от вас може би ще се получи така, че да попаднат в неловка ситуация, а други ще кажат: чудесен мирис, чудесен аромат. Е, ако не ви харесва, задайте си въпрос: какъв аромат в момента аз желая да усетя чрез моите ръце? Защото ароматът е нещо много важно. Това са вашите ръце. Понякога ще се усещате раздразнителни, тревожни, но вашите ръце ще го отразяват. Затова вземете онзи аромат в ръцете си, потъркайте дланите една в друга и отново поднесете към нослето. Вдишайте и издишайте. Вижте към какво изпитвате непоносимост във вашия свят. Защото само чрез точния аромат вие ще дадете команда на мозъка да влуши или подобри своето състояние. Магията на аромата е важна. Дори да имате алергии, значи някъде изпитвате ненавист към нещо. Определете към какво и разрешете този конфликт.
Чрез мириса вие може да повишите нивото на допамин и серотонин. В крайна сметка, това са хормони на щастието и имате нужда от тях. Със сигурност, всяка една от вас е поне един път в своя ден практикувала медитативна, любима техника. Колко е приятно, знам. Но не всички умеят. Това е истината. И вместо непрекъснато да правите медитации, да се чудите дали някой сега ще ви се обади, дали сега е удобно, дали сега е подходящо, ох, какво да си измисля. Вместо това, се движете. Направете медитацията в движение. Танц. Защо не? Разговор със себе си. Знаете ли, най-прекрасният разговор е този, който имате вътре между вас самите с вас самите. Обичате музиката и тя ще ви помогне да общувате по различен начин със себе си. Ако не я обичате, тогава намерете своя начин да общувате със себе си чрез тишината. Не е задължително да медитирате. Достатъчно е да общувате със себе си. Това също е един вътрешен вид медитация. Медитация в тишината се нарича. Какво ще кажете за кинотерапия? Обичате ли да гледате филми, да посещавате киносалони? Филмите оказват определено психологическо въздействие върху всичко, което сте като система. Когато гледате филми, свързани с романтика, се произвеждат определени хормони. Например, прогестерон. А знаете ли, че чрез него намалявате, редуцирате тревожността и стреса? Аз ще ви препоръчам да изгледате един интересен филм. Искате ли? Филмът не е задължително да го гледате, разбира се, но ще ви даде един вътрешен баланс. Себепознание. И това е най-важното, защото благодарение на този вътрешен подреден свят, вие ще създавате друга реалност. Теория на всичко. The theory of everything. Ще научите много за себе си, за живота. И ви гарантирам, че когато наистина знаете какво желаете, вие ще го постигнете. Така че терапията чрез филми или така наречена кинотерапия също много ще ви помогне да трансформирате живота си. Естествено, изберете своя жанр. Аз само давам насоки. Вие можете да изберете всичко това, което ви допада. В зависимост от това какво сега желаете да преживеете. Някои от вас обичат освен да танцуват, да спортуват. Различни видове спортове. Да, те облегчават стреса. И повишават самочувствието. Важното е да имате времето и желанието за тях.
И не на последно място, знам, че много от вас обичат сладки изкушения, но не всеки може да си ги позволи. Знам, че имате нужда от серотонин във вашето тяло. Знам, че имате нужда от ендорфини. Знам, но не всеки от вас може да си позволи. Поради различни здравословни обстоятелства и състояния. Интуитивно изберете онова, което бихте похапнали сега. Без значение дали е сладичко или солено. Но го хапвайте по такъв начин, че да усещате спокойствието, да се наслаждавате. Пригответе си го, ако трябва. Но се наслаждавайте на живота. И преди сън отново потъркайте ръцете, дланите над друга. Вижте аромата. Просто го направете с ръце и пак. Помиришете. Харесвате ли аромата? Вижте дали можете спокойно да дишате в пространството, в което се намирате. Това, което сте създали. Или имате съпротиви. Вашият стрес ще изчезне тогава, когато мириса, аромата от вашите длани ви дава спокойствие и този звук. Наслаждавайте се на новия ден. Събуждайте се в него. Заспивайте в него. Но преминавайте отвъд. С хармония, мъдрост и баланс.